Защо всички в едно от селата получават сънна болест? Има ли безкрайна буря? Кой живее в най-мистериозната пещера в света? Може ли едно дърво безопасно да израсне от друго? Вярно ли е, че съществува мистериозен водопад? Днес в това видео ще научите места, където има необясними явления, които науката все още не може да обясни. Може би хората са направили списък на 7-те чудеса на света твърде рано, защото в допълнение към тези велики архитектурни структури на Земята има такива красиви обекти като големият каньон или водопада Виктория, но всъщност няма да стане дума за това в това видео. Учените все още се озадачават как някои места и местоположения са могли да се образуват естествено. Сънливото село Калачи. Жителите на село Калачи в Казахстан наскоро са били застинати от много странна епидемия и тези жители могат буквално да заспят изневиделица, дори ако вървят или шофират по пътя. Поради това те също страдат от пропуски в паметта, умора и халюцинации. Трябва да се отбележи, че това явление засяга мъже и жени от всички възрасти. Правителството на Казахстан е посъветвало жителите да евакуират селото, тъй като учените не могат да определят точната причина за явлението. Според една от теориите, жителите на това село страдат от радиационно отравяне. Недалеч от селото има уранова мина, а сега кръвните проби на жителите са отрекли наличието на радиация, тъй като в кръвта им не са открити следи от радиация. Най-забележителното е, че жителите на съседното село, въпреки че са близо до мината. Таоският звук. Нискочестотен и бръмчащ звук, чийто източник понякога е невъзможно да се определи, може да ви беси или подлуди. Вероятно всеки е чувал за този шум. Например, когато в далечината работи косачка и телевизорът се смущава от това. Няма как да разрешим този проблем, докато не го идентифицираме. Ще имаме чувството, че мозъкът ни се самоизяжда отвътре. За щастие, подобни случаи са доста редки. А сега си представете цялата болка и жителите на село Таос, което се намира в щата Ню Мексико, САЩ. В началото на 90-те години много жители на този град са се оплаквали, че постоянно чуват нискочестотно бръмчение и този звук може да се чуе в целия град. Местните жители буквално полудяват от това. Освен това, учените от 20 години се опитват да установят източника на звука, но за съжаление всички опити не са довели до никакъв резултат. Мистериозните кръгове в Намибия. Това необичайно явление се среща в степите на Намибия в Южна Африка. Представлява кръгове, издълбани в тревата, които се повтарят на определен интервал, като формата на тези кръгове е почти идеална, а формата и диаметърът им варира от 3 до 20 метра. Учените не могат да обяснят не само причината за появата на тези кръгове, но и защо това са кръгове, а не друга геометрична фигура. Вътре в тези кръгове нищо не расте, затова учените са започнали да изграждат теория въз основа на този факт. Всички теории и предположения обаче са се провалили с трясък. Например, през 2013 година природозащитникът Норберт Юргенс е предположил, че причината за кръговете може да е появата на термити, но през 2015 година Уолтър Чинкел е провел експеримент, който е опровергал предположението на Юргенс. Кипящата река. Дълбоко в джунглата на Амазонка тече река Шанай Темпишка, дълга 6,4 км. От всички други реки на Земята, Шанай Темпишка има много висока температура. Следователно всяко животно, което е под водата, ще бъде сварено живо. Животните, които са се оказали във водата, в опитите си да избягат, ще спрат да се движат и ще започнат бавно да потъват, понеже ще поглъщат вряла вода, в резултат от което те буквално ще се сварят. Средната температура на реката е 91 градуса по Целзий. Учените до ден днешен не разбират как такава температура може да се наблюдава близо до обикновена на вид река. Въпреки че учените не са открили никакви източници на топлина, липсват и вулкани в окръга, тъй като е известно, че кипящите реки се намират в близост до вулкани, а най-близкият до Шанай Темпишка вулкан се намира само на 700 км. Има някои предположения на еколози за свръхвисоки температури на водата, но теориите все още не са доказани. Някои от тях казват, че причината за температурата на речната вода е подземната река, изтичаща от най-близкият вулкан, който между другото също има висока температура. Тази теория обаче е само предположение. И ето че, приятели, стигнахме до средата на този видеоклип. Ако все още не сте лайкнали или коментирали видеоклипа, бих се радвал да го направите. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Нека да продължим. Светлините на Хейсделин.
Почти всяка вечер жителите на долината Хезделен наблюдават мистериозен феномен, от който учените са само в догадки. През нощта в небето на долината се появяват ярки танцуващи светлини, които трептят, променят формата си и след това отново изчезват на сутринта. Учените изучават този феномен от десетилетия. От появата на светлините през 30-те години на миналия век, жителите на долината са започнали да изграждат различни предположения и теории за светлините. Според една от теориите, странните светлини в небето се появяват поради факта, че езерото в долината е радиоактивно и изпуска частици радон в атмосферата, които след това се разпадат в небето, образувайки ярки светкавици. Според друга теория, причината за светлините в Хезделен е с много високото съдържание на сярна киселина в почвата. Както знаем, поради радиацията на водата и сярната киселина се получават искри, но все пак теориите за възникването на светлините в долината Хезделен все още не са потвърдени и не могат да бъдат обяснени. Безкрайна гръмотевична буря. В западната част на Венецуела, над река Катакумбо, бушува гръмотевична буря, която почти не спира. Средно гръмотевичната буря започва от около 19 часа и продължава няколко часа. Феноменът продължава 260 дни всяка година и никой не знае точната причина за това природно явление. Една от теорията е, че мълнията е свързана с близкото блато, съдържащо уран, но учените не са сигурни. Според учените, мълнията в Катакумбо възниква поради специалните форми на планините, над които се сблъскват потоците от топъл и студен въздух, както и вятърът тече от посоката на Анд, след което ветровете се свързват от страната на изпаряващата се планина. Също така близките находища на метан и нефт играят важна роля, в резултат на което започват гръмотевичните бури. Но това не е окончателната версия, тъй като светкавиците на Катакумбо са по-мистериозни, отколкото изглеждат. Например, през 2010 година гръмотевична буря е спряла по-рано по необичаен начин, но след 6 седмици отново е започнала и от тогава до ден днешен не е спирало. Пещера Мовиле. В югоизточната част на Румъния, недалеч от брега на Черно море, има безсветна пещера Мовиле, която също е била скрита от външния свят в продължение на над 5 милиона години. Има предположения, че атмосферата в пещерата е сравнима с атмосферата на Марс. Пещерата е открита през 1986 година в резултат от изграждането на електроцентрала. По време на изследването на почвата, случайно е прокопан изход в едно от най-мистериозните места на Земята. Работниците са слезли надолу, поправяйки си път до поредица от пасажи, където е самото дъно. Има определено пространство с езеро от сярна киселина. Въздухът в пещерата е токсичен, живото застрашаващ и много горещ. Въздухът е 1000 пъти по-замърсен, отколкото на Земята. Въпреки всички антиусловия за живот, пещерата е обитавана от цели 33 нови модифицирани за науката организми, пригодени за живот. Тези организми са оцелели изцяло, хранейки се в пещерата. Двойно дърво Касорзо. В един италиански регион Пиемонт има двойно дърво. Това е черешово дърво, което е толкова здраво, колкото и останалите му съседи. Всъщност такова явление се среща в различни части на Земята, но при дървото Касорцо има един нюанс. Още едно дърво расте върху него. Причината за подобно явление все още не е разкрита. Езерото Карачай. По времето на Съветския съюз е имало много ядрени съоръжения, много от които са били опасни и лошо планирани. В близост до един от тези обекти е езерото Карачай. В това езеро има повече радиоактивен материал, отколкото на цялата планета. Може да умрете от въздуха, който заобикаля езерото. Карачай е няколко пъти по-опасен от въздуха в Чернобил, въпреки че съвременният Чернобил вече е много по-безопасен, тъй като нивото на радиация днес на някои места се отклонява само леко от нормата. Днес Чернобил се е превърнал повече в туристическо място, отколкото в зона затворена за хора. За 30 години въздухът в по-голямата си част е успял да се изчисти от радиоактивните отпадъци. Връщайки се към темата, през 1957 година е имало авария в атомната електроцентрала близо до езерото Карачай. Аварията е предизвикала експлозия. Радиоактивни отпадъци са били изхвърлени в радиус от 23 км. Езерото е било залято с бетон, но това не го е спасило от бъдещо замърсяване. Днес това място е все още опасно. Водопадът Дяволският чайник. Този водопад в Минесота, САЩ е едно от най-мистериозните места на нашата планета. Интересен е с това, че захранва река Брюл и на едно място се разделя на два потока.
като първият поток се влива в горното езеро, а другият до ден днешен все още не се знае къде. Учените не разбират къде свършват потоците и къде се влива водата. Учените даже са добавили боя към водата, за да разберат кой поток ще бъде ответен. Според законите на физиката, тази вода трябва да се влие някъде, но явно физиката не работи с този водопад. Причината за това явление не е ясна. За сега учените все още не знаят.